Здравейте и добре дошли на сайта на TortiVega. В това видео ще ви покажем как може да поръчате от нашия сайт. Отидете в избраната от вас галерия, за пример детски торти, торти с фигурки. Харесайте си торта и кликнете върху нейното изображение. Това ще заради вътрешната страница на изделието и тук ще откриете бутона Поръчай. Когато кликнете на бутона Поръчай, ще се появи едно балонче с цифрата 1, което ще обозначи, че вие сте добавили една торта в балончето си за поръчка. Балончето за поръчка е ситуирано над графа поръчка, най-горе в лентата с отказница, мнения и контакти. Ако желаете да добавите още торти към вашата поръчка, повторете стъпките, харесате си друга торта, да кажем в торти уникати. Отново кликнете върху изделието, натиснете бутона Поръчай и тук ще видите, че вече имате две торти в балончето за поръчка.